Здравейте хора, аз съм Джокс и това ще е едно ревю на един сервер. И дано ви хареса як е сервера. Като за начало това е спална, як е спална. Има си бонус чест, нали, отбираш айтеми. Меча е шарпнес, торка. Има си ПВ1, ПВ2, ПВ1 до 3. И тук има спаунд, един джумп. Тъй. И да виждам първия лап. Първия лап е ранг клонвиш. За да получиш този ранг трябва да имате програмата клонвиш. Трябва да имате в Skype 500 000 или 1500 на водата. Трябва да наспамите IP-то на сервера ни. При 10 нови играча влезли в сервера, вие печелите ранг клонвиш. Skype за връзка sofiacraft.net. Команди Healthy Top Invest. Да, интересно, нали, клонвиш, обаче не ми трябва, защото аз съм си купил ранка там. Той е 2.40. Втория Warped Race. Чакай, забравих. Втория е Warp Crate. Например, да вземем 5K и, нали знаете, Warp Crate отваряме. И нали да видим и Armor ми съм. Падайте да full set. Аз имам доста, защото не е развит. Има евенти, да. Не. Да, после ще го правим. Да видим вторият Warp Drop Party. София Краб. Евенти всеки ден от 8 часа. Sprint, Snake, Jump Event, Labyrinth, Mining, Cliff, Sand, Drop Party, PvP Event. Да видим. Да, як е. Не знам дали е теглен. Място за Drop Party. Тук идвайте, има граф евент. Долу ще има IP в описанието. Следващия Warp е Warp Enchant. Ето го Warp Enchant. Тук има си работи за 30-20, там 10 левел. Има си накопалния. Нали там имате Potion бутилки, XP, обаче аз нямам. Аз съм мютнат, не знам защо. И да, има XP Potion. И следваща Warp е Warp End. Warp End след бедрока е PvP. Интересен е Warp End. Тук играеш с приятели PvP и тук ако нали си на малък кръв, нямаш брони. Като си на малко кръв, качва се горе и нали там скачаш. За да нали оцелееш. Чай съм. Малко ако виждате, аз съм в топа. Защото нали не съм много силен, ама. Следващия Warp е Warp Food. Тук си избирате храничка, нали знаете Warp. Само мисля, че само не прасете ми краи, нали да. Има по-нататък ще ви покажа. Следващия Warp FPS. Warp FPS, Flyban, забавлявай се. Нали има Warp FPS, тук ако на някой компа му е слаб, да играе FPS и дали да не му лаги. Има си Jump, за да не бягат. Като минеш джъмпа се качваш горе. Има тук два ендер честа, полшанки, оставите ненужни айтами, нали. Не, но Warp
последващия Warp Warp Free. Не знам какво е, но нещо се е бъгнало. Ще питам Онера да го прави. Нали има там Майран работи, там които. Следващия ранг е Warp ранг, Free ранг. Здравей, Юко, за да вземеш безплатен ранг, трябва първо да вотнеш за сервера. След това натисни табелката с десен бутон. След това напиши да поконфин и вече си безплатен ранг. Значи ранка вече за 30 дни. Сега пишете воте, цъкате първия, едно съм натиснал. Имам 2 вота. Нали натискате линка, там вотвате и после натискате върху табелката и пишете confirm. Или. Да. Следващия Warp е Warp Jump Event. Да, Jump Event не е много труден, нали накрая на мапа има награда, който победи. Ще да се фитна, да ви покажа. Да ви покажа края какъв е. Защото аз сега не съм минал доста. Не съм минал джампа, даже има и нататък, мисля. Да. Има още. Даже от тук може да го минете. Чай, само последен брат. Добре, както да е, следващия Warp е Warp Kit PvP. Kit Battle статия, моята статия е такива 340, да. Ако искате да играете Kit PvP, напишете КБ Join. Не мога. Ако искате да излезете от Kit PvP, напишете КБ Li. Тук статията, приятна игра. Ето, пуснал. Нали сега тук избирате, имам си там малко. Почваш се би със свои приятели, там с който да е. След това пишеш кабали и да кажем на спала на меза ходиш там, пишеш каба Джон. След пак кабали. И те спала сперите си отива. Следващия ранг Warp е Warp лабиринт. Да, ето го. Нали минавате си го, накрая дават айтеми, хубави, нали, Diamond, Full. Като минеш, нали, джампа, след това идва пак, да кажем, Snake или не знам. Не съм много на ивентите, ама ето тук Саша победиш, като завиш на тук. Ето го финалиста, който е първи, да. Първи, втори, трети, да. След... Що не може? Сега следва Warp Leaves. Leaves, не знам как се присня. За жалост не мога да ви покажа. Добре дошли на Warp, пераята Leaves. Тук слагат на дърветата от листата и който стане първи пак. Награда. И да видим следващия Warp. Следващия Warp е Warp Minimum. Мен съм много случай. Извинете. Ще да затопна клипа, за да ми го напиша. Да, хора, написахме му. И нали тук Warp Mining и тук оставят. Нали това е колонера. Тук да кажем оставят много, да кажем Diamond блокове, Coal, Iron и нали Tango и така нататък. Взимаш си кирка там, има и безплатни кирки. Тук има безплатни кирки. Има нещо, ще кажа на колонера да оправя табелките. Нали давате. И следващия Warp е Warp PvP. На PvP-то, да, яко е интересно е PvP-то, може да играе с приятели на едно в едно. И да, тук не знам какво да кажа.
Нали, качва се, да, знаете какво, War PvP, играйте PvP. Следващия War PvP дупка. Някой се поръсна при мен. Следващия War PvP дупка. Скажеш, играеш сам с приятеля на финал. Нали, тук правиш ни, знаете какво е, нали, знаете какво се очаква War PvP дупка. Тук има едно бонусче, обаче нещо админа го е забранено. Да, аз съм го взел вече. Има там няколко колега и фул меч. Не точно фул меч. Следващия Warp Shop. Да видим. Аз имам малко. И нали тук кажем, купуваме и нали ти дават той. Тук дърво, блок, шоп, workshop, potion shop и tools shop. Дали аз сега не мога да чам през всяко да показвам, защото няма смисъл. Има дъма брони, айрон брони и айтеми. Ама съм фул. Ще изхвърля айтеми. После ще го взема. Следващия Warp SMS. Има няколко Warp, нали, легенда. Това е ранг легенда. Има командите Invise Ignore. Кито V легенда. Ето кита, нали, фул. Не много фул. Както е да и София Крафт. Тук. Закупи си командите, например, Repair, Invise и така нататък. Скайпа за връзката sofiacraft.net. И това е моя ранг Титан, той е 2.40. Ignore, Invise, кителите, Титан, ето го, як е, нали, кита. Сега няма смисъл да го взема, защото ще го разпръсна. Трябва после да ходя до хома и да си вземам. Оставамайте ми следващия ранг. Това е най-ефтиния ранг. 1.20. Команди, кителит, Ignore, Invise. Ето го и, нали, кита съвсем кита. Скоро ще бъдат сложени нови ранг. Следващия SMS ранг е най-скъп. Това е SMS админ. Цена 12 лева, Game Mode 1, Back, Fly, Vanish, Mode Invise. София Крафт, забранено е на PvP. Да, малко гадно, ама който иска. И дали това е кита, подобна Титан. Тук са останаха китове и пари. С 100 000 Титан си го купувате, нали? Тук кит легенд, кит елите и 400 000. 1.20, 2.46 лева, не знам. Rank Warrior. Команди Feed, Invise, Repair, Ender Chest, Near, Workbench, Kit Warrior, Set Хомета, равна се Хомета. Rank легендари. Команди Feed, Invise, Near, Workbench, Kit легендари, 6 Set Хомета. И това е от Warp SMS. Да видим Warp Spread. Аз знам тук малко читове за годините. От тук минават, от тук. И дайте напред. Там ще видите финиша. Аз за сега не съм го минавал, дайте дам. Има заобиколени пак по същия начин. Следващия Warp Staff. Сега, Warp Staff. Owner е Кокито Пъвс, нещо там, Коки Пъвс, да. Админ Хака 2013, админ друг Володи. Co-owner е The Razer Gaming, Gonza Gamer и Trimix Twin, не знам кой. Нов ми е проверник. Още много, да. Чат хелпери са, нали, Nax Gaming, модератор Markings, модератор друг Крис 9997, чат хелпер
Ще модератор, за да го казвам. Друг чар Хелпер, Райндъл Ангел 0. Хикс Марко 2005 и Манго, да и той е Манго. Той още няма в сервера. И това ще е с ларповете. И да не ви е харесало, ако е така, се абонирайте за моя канал и гледайте още клипове. За това ще ми е първия клип. Коментари и до скоро. Чао, чао.